Това ни е прекрасната стая. Трябва да погледна какво има под леглото. Тук хора не могат да учат. Ами ви като София съм изерувала. Снимай болницата. Снимай надписа. На вратата надписа снимай. Мамо, виж надписа на вратата. Като След малко ще ида. Чек първата такова. Иди се изпикай в туалета. О, не, сама не отивам. Съжалявам, сама няма да ида. Тихо, правам си леглото. Гледай бе, поне са ти дали отива и само плакваш. Има, даже гледай. Има си Качка до мишката. Чакай. Да какво лежи? Тръпна малко към твоето. Айде, не е толкова зле, му само някакви вестници. Абе не е чак толкова зле. С 10 лева вече какво очакваш? Да спим в хотела ли? Не очаква да е чак толкова. Еми како ти какво очакваш? Сериозно да питам. Нещо по-така. Нещо